Здравейте, приятели! Здравейте! Решихме да направим едно видео за нашия сервис. Става въпрос за така безизвестния Autocorrect Power Team. Може би доста сме коментирани вече с последните 3-4 години с DPF Cleaning Center, който помагаме за развитието и почистването на DPF и катализатори без да се заменят с нови. Първият епизод решихме да го направим с колегата нашия Евелин, който ще обслужи един рядък екземпляр. Не толкова рядък, доста често срещащ автомобил. Става въпрос за BMW F11 2.5 дизел. Като ще направим едно подробно видео за автомобила и ще направим така, че ще покажем детайлно за обслужване на вериги, биелни, основни лагери, маслени помпи и така нататък. Водни помпи. Всичко, каквото трябва да се обслужи по автомобила, ще бъде обслужено и ще бъде заснето, за което ще се погрижи колегата Евелин и още един наш колега, който го е срам. Той също ще има пръст в обслужването на автомобила. Чрез нашата видеа ще се опитаме да помогнем на повече хора, да има яснота за всичко, кое как се прави, защо се прави и защо трябва да се прави така по този начин. Като следващите епизоди, които ще заснемем, най-вероятно ще бъдат малко изненадващи за повечето хора, така наречените дизелджи, които използват все още FAB филтри или DPF. Колега, ти имаш нещо да кажеш за колата? Доста добър мотор, страдащ основно от нечеста смяна на масла и филтри, по-скоро конкретно с правилните масла. Оттам основният проблем и за основни лагери, биелни лагери, маслена помпа, завлачване, висока температура, усукване на коляновия вал и последващо турбината да се счупи и да се запуши въпросният DPF или FAB филтър. Общо взето, като основни проблеми с този тип автомобили е това. Това ще е нашия автомобил, който ще обслужваме. Всички части вече са налични, малко повече се чака от необходимото, но се заслужава за абсолютно всичко. Предстои вече сваляне на мотора, след което ще има подробен клип и снимки как се случват нещата. Дай пуснем пръст. Напред. Без цензурни думи, колега. Знаем, че без молитва нищо не става, но... Сърцето на автомобила вече е извън него почти. И ще имаме едно запитване дали искате да направим един филм за този наш автомобил. Ако има по-голям интерес, за него също ще направим един отделен епизод, да разкажем за него, за всички трудности, които имахме докато го събереме. Но за сега това е по-важната част.
всички вариги и лагери се обслужват само с оригинални части, включително и маслената помпа. Колановия вал вече е събран с всички лагери необходими. Предприема се смяна на верига. Колега, какво предстои? Фърляме вътре. Фърляме го в масажното. Да. Да му става хубаво. Двигателът е обслужен с абсолютно всички оригинални части и вече предстои качване. Ей, колега, излизал си от този двигател. Я ви има от другата страна. Това е масларник. Беше масларник, сега вече. Отзад колко е? Е, това е. Вече завършихме ремонта на този автомобил. Искам да уточня и да обясня какво направихме първо по него. Значи свалихме мотора, изпратихме колановия вал за полиране, съответно сменихме биелни основни лагери с оригинална маслена помпа, всички семеринги, вериги, повдигачи, оттегачи, всичко каквото се сетите. Автомобила работи перфектно, след малко ще го запалиме и предстои след около 1000 км, може би 2, смяна на още един път на маслото. Сега ще запалим автомобила. Колега, ела да снимаш таблото, да се види, че няма нито една грешка. Абсолютно всички грешки изчезнат. Ако ви харесва нашето видео, шервайте, лайквайте и всичките неща, които се сещат.